и Ти, който си на небесата, да се свети Твоето име и да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Боже, аз Ти благодаря отново, Боже, Татко мой, за храната, облеклото и водата, за слънцето и живота. Благодаря Ти за какво? За всичко Ти благодаря, Татко мой. Всеки ден няма да ми мръзне да Ти благодаря, защото на Теб не Ти омръзва да се грижи за нас и Ти ни обичаш, Господи. Благодаря Ти за тази огромна любов, за милостта Ти, която показваш. Въпреки че някой път ние Те нараняваме, съгрешаваме по някакъв начин, но както една майка и баща прощава, Ти повече прощаваш като нас, Господи, но повече от нас, хората, Боже. И благодаря за тази прошка, благодаря Ти за тази огромна любов, която ни показваш. Моля Те сега тази вечер, Господи, да благословиш пастор Фахри, Татко мой, да слезе рема слово от небето, Боже. Помажи го, Боже, Татко мой, вложи думи в устата му, в сърцето му. И нека, Господи, той да бъде като една проводена трава от Теб да взима и на нас да дава, Господи, Татко мой. Говори ми, ще говори Духът към църквата Ти, Господи. Помажи него и нас, чрез Святия Ти Дух, Господи. А ние да слушаме, Боже, да попиваме. Моля Те тази вечер Словото Ти да дойде за поправление, за изцеление, за освобождение, за наставление, Господи, Татко мой, за благословение. Благодаря Ти, Господи, в името на Исус Христос, комуто да бъде чест и слава от сега и до века. Амин. Амин, амин. Спрете ми, когато тяка учите. Слава да бъде Господа. Днес ще има една много кратка почина относно молитвата. По-скоро, защото трябва да се молим, след като Бог знае всичко. Това е интересен въпрос. Много хора казват, наистина, Бог вижда всичко, Бог знае всичко, защото трябва да се молим на Бога едва ли не, след като Той знае всичко. Сега, много е важно да не пренебрегваме молитвата или времето на общение с Бога. Това е много важно. Ще кажа защо. Има хора, които за толкова много са в този свят, не им остава време за нищо. Работа е само работа. И много път съм говорил с хора, които много отдавна не са молили на Бога. Иначе се имат за вярващ, сте бил християнин, на същото време молитвата е някъде в миналото. Разбирате, молитвата е живо общение с Бога. Ако и Бог да е навсякъде, ако и Бог да е във всичко около нас, Бог иска хората да общуват с Него. Именно това е начинът, по който ние общуваме. Ние четем Словото Божие, чрез което Бог не говорим, а само на Бога, чрез което ние говорим на Бога, това, което ни се е сърцата ни. Сега, чрез молитвата ние изказваме нашата зависимост и нужда от Него. Сега да казваме, Господи, ние те молим за този ден, който е подарък от Тебе. Благодаря, че Ти си нашия Създател, Ти си Твореца, Ти си Създателя, всичко е чрез Тебе и за Твоя слава. Но, благодаря, че сме Твои деца. Но искаме, Господи Боже, да бъдем с Тебе в постоянна зависимост. В Словото Божие апостол Павел каза, непрестанно се молете, непрестанно. Това каза, че винаги в автобуса, по улицата, където да е, скоро беше споделил един брат, на всяко време, на всяко място, човек трябва да намира време за молитва, да общува с Бога. Защото Бог е навсякъде. Бог не е някъде специално място, или къде си пред някаква икона или някой храм. Бог е навсякъде, разберете това. И това е много да го разбираме. И всеки един християнин трябва да има своето време на общение с Бога. Това какво значи? Както примерно, като закусиш, след ставаш, искаш закуска, на обяд, сега ще обядваш, сега ще вечериш. Още повече с Бог трябва да има време, в което да прекараме с Него. Не само така да ми номер, да кажем, Господи, така да се молите за сини. Не. Бог, ти казва, влез в своята стаичка. Помни се в тайно и Бог, който чува в тайно, ще даде наяве. Значи Бог иска да има едно интимно време с Него. Време, в което да бъдем само аз, ние и Той. Ето ние имаме едно общо време, когато се молим всички. Това е много добре. Но всеки трябва да има своето време с Бога, своето време на взаимоотношение с Бога. И сега, Екклесиаст едно казва така. Има време за всяко нещо и срок за всяка работа под небето. Сега, ако имаш време за работа, имаш време за семейство, имаш време за развлечение, имаш време за много неща, де забравя, че едно от важните неща в твоя приоритет е молитвата. Сам Исус каза, не се притеснявай какво ще идеш, какво ще пиш, какво ще учиш. Търсете първо Негово царство. Именно чрез молитвата ние изказваме нашата зависимост и нашата реална нужда от Него. Сега, ще кажеш нещо. Молитвата е това, което не свързва с Бога, с този, който държи цялата вселена. Представете си, този Бог, който няма начало, няма край, говори с нас лично в общението. Ако Той да е навсякъде, Той очаква твоята молитва, твоето време отведе за Него и Той да при тебе в стаята и да слуша. Колко велико това нещо. В Римляни 8.31 казва така, Римляни 8.31. Ако Бог е от към вас,
кой ще бъде против вас? Значи този, който е великият създател на небето и земята, е наша страна. И всеки един проблем, всяка наша нужда, ние имаме разумението, чрез вяра в Него, да я предоставим преката на Бога. Боже, идвам при Тебе с тази моя нужда. Идвам да ти благодаря за това, което си направил преди 2000 години. Ти си приспати Христос на тази земя, да връза нашите грехове. Идвам да ти благодаря за семейството ми, за децата ми, за внуците ми, за работата, за всичко това, което имаме. Словото Божие Яков казва на 17. Всеки съвършен дар идва от Отца светлините. Всяко дарено добро идва от там, разберете ме. Понякога хората казват, аз съм способен, аз съм прекрасен май, затова имам това или това. Не. Всяко нещо, което получаваш, това е дар от Бога. Всяко нещо, за това трябва да бъдем винаги благодарни. Сега, когато обичаш дадена личност, ти искаш да прекараш повече време с нея. Ще дам един пример сега. Когато бяхме млади, имаме семейства, още преди семейства, с приятелки, гаджета. И когато обичаш даден човек, ти искаш да бъдеш повече време с него. Когато имах среща с даден момиче, което обичаш, или момче, ти отиваш малко по-на среща, да не би да закъснеш и да покажеш своята признателност към човек, който обичаш. Бог това иска. Бог иска да отидем при Бога не на сила, не е да някой да набута, да се молим, а поради това, че го обичаме, искаме да покажем нашето уважение, почет и любов към Него. Помните, когато Исус запитаха, коя е голяма заповед закона? Кога каза Той? Да възлюбиш Господа своя Бог, цялото сърце, всички силми и цялата си воля. Защото това е нещо важно. Бог е влял в нас любовта си и чрез тази любов Той ни дава и наистина мотивацията да го обичаме Него и да обичаме и ближния като себе си. Но, когато има любов, наистина трябва да има и следствие. Следствието е копнем. Зато и Словото Божие каза, който е жарен. Човек трябва да има в себе си жажда и глад за Бога. Сега, и нещо, което е важно. Много пъти не искам да чуем Божия глас. За да чуеш Божия глас, ти трябва да прекараш време с Бога. Няма как да стане. Няма как да чеш в улицата света, и света, който върши, трябва да вършиш ти и да чакаш Бога да ти говори. Няма как да стане. Ще чуеш Божия глас тогава, когато прекараш време с Бога. Когато ти му говориш, когато ти общаш с Него, тогава и Бог ще ти говори. И вижте Словото Божие така. Но иде час и сега е, когато истински поклонници ще поканят на Отца в дух и истина. Защото такива искат да бъдат Отец последователите му, поклонниците му. Бог е дух и у него се поканят с дух и истина трябва да се поканят. Виждаме, че наистина Бог не държи някакво място, някакво специално време. Не, напротив. Аз имам в момента от тях като в опитност. Понякога съм проблем, че към 2-3 часа и ми се спи. Знаете какво правя? Почвам се моля. И заспивам после. Молитвата е винаги, разбирате, е нещо важно. Важно е наистина да търсим Бога. Не само това, когато имаме някакъв зор в живота си, нещо, когато имаме някаква нужда. Ще кажа, защо много лесно от хората, които са в нужда, като, о Боже, къде си? И почваме да извиждаме. Едва не Бог е като тя да мраз. Сега да списъка варим. Това не е Бог. Това е твой Бог, който се представяш в ума си. Бог не е това. Бог е добър Бог. Бог е навсякъде и Бог иска неговите деца да разберат кои са те и кой е Той. Казах още малко. Бог не е един ден стои там в небето с подаръчета, чека само да му иска и да не е. Това е грешка. Ние трябва да е при Него като нашия небесен баща. Да имаме взаимоотношения с Него, да осъзнаем кои сме ние, кой е Той. Словото Божие каза, а на ние, които го приеха, Бог даде право църкът Божи чеда. Ние сме Божи деца и да им при Бога, както и те да при баща си. Това е много важно като отношение. Сега, нещо, което е важно. Молитвата, това е и сила. Някой ще кой е силен, когато човек бъде слаб? Силен е този, който се молим. Той е силен. Ние принасяме нашата молитва пред този, за който нямаше възможно. В Яков 5.16 казва така. Яков 5.16. Голяма сила има усърдната молитва на праведния. Знаете ли защо е към тези неща? Защото понякога човек, когато е в тежък труден момент и когато се чуи кой решение да вземе, какво да прави, тогава трябва да спомня, че има сила. И силата е молитвата. И когато седне да се моли на Бога, Бог е този, който го чува и Бог е този, който ще му даде отговора. Значи, важно е човек да знае, че молитвата не е просто така някакъв разговор между човеците. Това е разговор с Всевишния Бог. И когато Бог чува, Бог има силата да дойде и да избави и да даде отговор. Сега, Ефесяни 3.20, апостол Павел казва така, голяма, само секунда, забравих за Голгофа, че Бог може да направи
несравнимо повече, отколкото искаме и не мислим. Несравнимо повече. Понякога ние като хора си казваме сега, Боже, ако имам това, то ми стига. Едва не поставяме границите на това, което искаме да имаме. И казваме, това ми стига. Едва не искаме да кажем, Боже, чак толкова, не искам чак толкова, не искам толкова. Така че Бог може да прави несравнимо повече. Така че в ръката на Бога и Бог е този, който решава кога колко да даде. И вече трябва да забравим, че този Бог, когато се молим, това не е човек. Сега, когато човек на човек се моли, човек усеща ограничен. Той може да помни спред това, което може да помогне. Колкото е възможност. За Бог няма такова нещо. Словото Божие казва така. Вижте, Еремия 30:27 казва така. Ето аз съм Господ, Бог на всяка твар. Има ли нещо твърде мъчно за мене? Това е въпрос. Аз съм Бог. Има нещо мъчно за мен? И отговор отново там. 32 глава, 17 стих. О Господи Йова, ето си сътворил небето и земята, с великата си мишца и с пространната си мощ. Няма нищо мъчно за тебе. Слава да бъде на Господ. Значи сега дума. Всяка нужда, всеки един проблем може да го поставим в ръката на Господа и знаем, че там има изкорен път. Там има наистина отговор на това, за което се молим. Слава да бъде на Господа. И нещо, което е важно. В първия на ти каза така. Този, който е във вас, е по-велик от този, който е света. Кой е в нас? В нас е именно Святият Божий Дух. И сега дума, Бог живе в нас. Ще дам малко на един къс получава. В Стария Завет Израел бяха Божий народ. Бог ги изведе из Египет. И после, от момента, в който ги изведе, Бог ги ръководеше. Ден беше като облак, вече като огнен стълб. От момента, който ги изведе, до момента, който ги закара хананата земя, той беше постоянно с тях непрекъснато. И когато облака се дигнише, и те се тръгнаха подир облака. Когато някак спираше, и те спираха. Или облака ги водише. Днес облака, именно Святия Божий Дух. Той е в нас. И трябва да бъдем чувствителни към Духа. Това е Бог в нас. Значи Бог е избрал чрез Духа си да живее в хората. Затова Словото Божие каза, или вие не знаете, че си храм на Святия Божий Дух, защото Бог живее в вас. Ние сме храм на Бога. Мястото, където живее Бог. И вижте, много е важно да разсъждаваме от там как се чувства Бог в нас, как се чувства Той. Ще дам един пример, знаете, един брат беше казал така много интересно. Има момент, когато ти чака на гости, и ти е много така тягостно, не се стои. Ама тя стои там 2-3 дена на гости и си каже, дай да ме тезни, да се прибира вкъщи, да ме е по-спокойно. Но има такива места, когато ти чака на курорт, примерно, за 2-3 дена, също много хубаво. Закуска, спане, безгрижен живот и си каже, колко е хубаво така да бъде цял живот. Въпросът е как се чувства Святия в нас, зависи от самите нас. Дали се чувства като гостин или се чувства като у дома си. Зависи само от нас. Важно е да бъдем чувствителни към Духа, който живее в нас. Сега, Бог е добър, вижте, Бог е добър, наистина, Той ни открива Словото Божие, че когато ние се молим и очакваме от Него, Той винаги наистина ще даде изходния път, ще даде отговор. Матей 7 глава, вижте кога сега, тук много хубаво говоря за молитвата. Матей 7 глава от 7-11. Искайте и ще се даде. Търсете и ще намерите. Хлопайте и ще се отворим. Защото всеки, който иска получава, който търси намира и на този, който хлопа, ще се отворим. Интересна работа каза. Искайте, каза, хлопайте, търсете. И каза така, има ли от вас такъв човек, който ако син му поиска хляб, ще му даде камък, или ако поиска риба, да му даде змия. И тъй, ако вие, които се зли, знаете да давате блага на чадата си, колко повече отец си, който е на децата, ще даде добри неща на тези, които искат от него. Виждаме, че Словото Божие насърчава да се молим, да искаме. И вижте сега, знаете, това е важно. Искайте, хлопайте, търсите. Това говори за едно прегресивно искане. Защото ще кажа, защо има хора, които идват на църква един път. Идва всеки човек с проблема си и се моли на Бога и не получава отговор. И се отива и каза, не, няма Бог. Що бе? Аз се молих, не се получи. Чакай сега. Това не е, молитвата не е звъниш да отвориш и да кажеш вече къде е проблем решен. Молитвата е разговор с Бога. Бог те приема. Бог те чува. Бог те вижда. Бог те познава. И Бог знае кога, как, какво направи този живот. Ние сега живеем ден след ден, стъпка по стъпка вървим към вечността. А Бог знае цялата картина.
Бог е вечен. Той от началото знае края. Така че той най-добре знае кога, какво, как да даде, да може наистина да бъдеш така угоден на него и да дадеш по неговия път. Ще кажа, защо ви знаете, една църква на Йонгичо, това е най-голяма църква в света. Една жена е била в църквата. И тая жена, види ми решава така малко да поскита по света. И след от църквата и започна да живее нещастив живот. И един не пъска на кола. И попада в болницата. И тогава се обади на пастора, знаеш ли, ели коя сестра, тя беше в църквата, ама напусна, така и така стана катастрофа. И той отшъл да я посети. Взима още дома на брат със себе си, две сестри, и отива в болница при нея. И тя видяла пастора и се разплакала, казала пастора, така и така. Изповядала се, се реших много зле, но вижда какво става сега. И пастор се моля за нея. И тогава Бог като Словото Божие, че никога повече няма да дойде такава язда шатари. И сега никога повече няма да Бог да отпусти тази живота. И тя с тази рема така се радвала прекана. Мърнала с църква. Обаче минало известно време, тя пак излязла от църквата. И пак е отрекла. И пак пада в същата болница. И обади се на пастора, и пастора отива да я види пак отново. Тя пак почна да плаче и каза, пастор, аз пак се греших, направи същия грях, ето дойде същото нещо на главата ми. И те каза, Бог ме обеща, че никой не почне да се случи, а се случи сега, пак се смея отново. И тогава почне да се молят. И тогава Бог тръгна на пастора, знаете какво казал? Дъще, не може да разпознае от хората в този свят. Не може да разпознае. Важно е, вижте, важно е, когато човек не е след Господа, наистина ще да остави стария живот. Какъв си бил, не е важно. Бог никой не е нашето минало. Евреи 10 казва така, и греховете, и беззаконията ми няма да помня за винаги. Така като Словото Божие. Бог обещава да направи в нас нов човек, ново създание, новорождение, нещо ново. Значи миналото Бог го забравя. Вече тя го забравиш ти. Няма как да живеем в двата свята. Хем да си с Господа, хем да си с този свят. Няма как да стане, разберете ме. Защото това е опасно положение. Някой ден много хора, които вървят с Бога и продължават да вършат да не виждат този свят, и днес отпадат от вярата. Защото не се умят. Това не е възможно. Не може да върши тесния път и широкия път. Тя прави своя избор. Двата пътя водят на различни места. Ако си приел Христос, ще живееш с Христос. Ако си в този свят, живееш в този свят. Помните дори един човек, един млад мъж, който при Господа му каза, Господи, щастливам където видиш. Господ какво му каза? Птиците имат гнезда, не си имат леглища, човешкия си няма где главата да посъне. Така че, тръгни след Господа, не търси този свят, търси Бога. И Бог, този, който ще стави нуждите, ще даде работа, ще даде здраве, ще даде всичко необходимо. Обаче от нас иска да опаем на Него, не се да живим живот огорен на Него. Сега, молитвата като цялото е връзка с Бога. И много е важно да бъдем постоянни молитва. Да не се отказвам. Вижте, при малко ви казах, когато дойдат изпитанията, когато дойдат нуждите и когато се молим, и когато нямаме веднага отговор, човек понякога се обесърчава. Понякога наистина готово се откаже. Аз във времето съм виждал много хора, идаха при 50 на църква. Издаха на вълна, по 20 човека, всяка седмица се похайваха. Минава месец, два, три, плът тях ги няма вече. Що? Минат изпитанията, идат трудности, идат нещата, които той след трябва да ги преживеят. Идат пустината всеки човек, който е при мене. Обаче, когато човек не е готов, и знаете защо се получава това? Понякога представяме благата вест по неправилен начин. Каза ми така, ела при Господа, Бог ще реши всички проблеми. Ела при Бога, няма да имаш никакъв проблем. И човек ида при Бога с тази надежда, че като е при Бога, всичко ще бъде решено в един миг. Обаче ида при Бога, обаче в един миг проблемите да стават по-големи. Що? Дявола ида да атакува църквата. И ако човек не разбира къде се намира, кого вера и след кого върви, много лесно може да се съблазни. И да каже, аз дойдох за по-добра, а то става по-зло. Така че трябва да разберем тези неща. След това да вярваме, че Бог чува и Той ще ни отговори. Това е много важно. Сега, знаете, имаше една история, няма да чета, Петър, когато беше в затвора. Те се молиха, църквата беше в една къща, се молиха, Бог да освободи Петър. И Бог на Петър, че Петър го освободи. Помните, там стана един трус, отвориха се вратите, Петър излиза на мъка и отива в къща там. И той хлопаше и те каза, присъствие каза, това е Петър. Не, каза, той моли, той е Петър в затвора. Ама не се молим за това. Сега, трябва да се молим. И тя да вярва, че Бог може да отговори на молитвата ни.
Не е просто само да има така просто молитва. Значи, важно е да има наистина молитва, която наистина да вярваме. И тя значи, каквато е нужда да имаме, Бог е по-голям от всяка нужда. Бог е по-голям. Няма такава нужда, която да е толкова голяма, че едва не Бог да не може да реши. Няма такова нещо. Всяко нещо, което идва в този живот да те притеснява, колкото голямо да изглежда пред Бога нищо. Бог каза, т.е. за няколко дни създаде света. Бог само казва и Словото Божие казва, изпращам Словото си и това изцелява. Изпращам Словото си и дава отговор на всеки проблем. Така че няма да се притесняваме. Важно е да имаме правилно разбиране относно молитвата сега. Сега, когато се молим, някой казва, важно е човек да бъде вярващ. Няма човек в кого вярва. Това не е истина. Има човек в кого вярва. Ще кажа, другите религиите и те се молят на Бог. Обаче на кой Бог се молят? Пътят към Бога, към истинския Бог е само един. Това е Исус Христос. Исус Христос каза, аз съм пътят, аз съм истината, аз съм и живота и никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. И на основание на това, което Словото Божие каза така, ще Ефесяни 3:13 каза така, а сега в Христа Исуса, вие, които някога сте били далеч, се поставили близо чрез кръвта на Христа. Всеки един човек е бил далеч в този свят от Бога, поради греха. Но когато дойдем при Бога и се покаяме, вече ставаме Негови деца. И тогава вече, когато наистина дойдеш при Бога, вече разбираш, че наистина има един, който те обича. Има един, който е дал сина за тебе. Има един, който е дал живота си за тебе. И умрял вместо тебе. И тук се казва така. И като дойде благовестта, мир на вас, които бяхте далеч, и мир на тези, които бяха близо. Защото чрез него и ните другите има своя достъп при Отца в един дух. Слава да бъде Господ. Сега, много важно да бъде, че молитвата не е по принуда, а тя е необходимост. Сега, ако някой си мисли, едва не, днес трябва да се моли, забрави да се моля. Едва не, дай си сега за 5 минути да ми номера. Пред Бог такива номера не минават. Бог иска ти да имаш реално време с Него. Реално преживяваш с Него. Понякога гледаме сериал, цял час гледаме сериал и ни правят доставя удоволствие. Нищо лошо не казвам. Сядаме пък гледаме някой матч, час и половина. Също е добро. Обаче за Бог, колко време отделяме за Бог? Това е въпрос. Всеки може да отговори за себе си. Колко време на ден отделям за Бога? След това Бог ми дава живота, дава ми здравето си, дава ми всичко необходимо за живота и за благочестието. Значи всеки трябва да замисли, да разбере колко е отговорно наистина да отделя време за Бога. Сега, важно е да ми казвам правилно разбира за молитвата. Сега, в Деяния 17 глава, Словото Божие, тук апостол Павел, бидейки пред Ареопага, тогава тези хора се молиха много богове. И той не каза, вашите богове са мъртви богове или мъртви богове не струват нищо. Той става пред тях и им каза, здравейте, виждам, че си много набожни. Това беше това. Всеки съм от вас се моли за своя Бог, но аз ще кажа тук сега има един надпис на непознатия Бог. И той каза, аз ще говоря за този непознат Бог. И той в няколко сега им каза им кой е той и какво иска от тях. И вижте, ще прочета накратко. Каза така, Бог, който е направил света и всичкото е в него, като е Господар на небето и на земята, не обитава в ръкотворни храмове. Нито му са потребни служени от човешки ръце, като да би им нужда от нещо, понеже сам той дава на всички и живот, и дишане, и всичко. И направил от една кръв всички човешки народи да живеят по цялата на земята. Защо? Коя е целта? За да търсят Бога. Значи целта на цяло съществуване за всеки един човек е творението да потърси своя Творец. Създанието да потърси своя Създател. Сега много хора казват, той Бог е някаква сила там, нещо в небето, едва не понякога заставяме да пуся, когато не познаваме Бог. Да казваме, Бог е нищо, ама какво е точно Бог? Аз съм много пъти, а опитаме сега 100 човека вярващи, какво е Бог? Сигурно се затрудним да кажем точно какво е Бог. Ще кажем, Бог е любов, Бог е добър, Бог е милостив и толкова ще приемем. Но Бог е още много други неща. Така че в Него живеем, ние се чувстваме. Бог е навсякъде. Бог е нашата естествена среда. И нещо, което е важно, самия псалмист, Псалм 109 казва, че Боже, ако сега горе ти си там, ако сега долу пак си там, къде да пробегна от Тебе? Няма къде тиш. Бог е навсякъде. Бог вижда всичко, Бог чува всичко и Бог желая истина неговите хора, творения да го търсят. И нещо, което е важно. Понякога аз ще имам момент, в който искам да се моля и нямам думи. И казвам, Господи, какво става с мене? Думите не стигат. Но даже тук, когато нямаш думи, Бог чува сърцето. В Римляни 8 беше така, че Святия Дух ни помага в нашата немощ.
Всъщност си казах, вижте. Така също и Духът ни помага в нашата немощ, понеже не знаем как да се молим, както трябва, но самия Дух ходатайства в нашите неизгорими стенания. Духът, който е в нас, той наистина се моли. Понякога наистина не знае какво да кажем на Бога, но Бог знае. И важно вижте, много важно винаги на всяко време, на всяко място да издигаме Господа. Не човека. Знаете, ще дай пример сега. И понякога наистина човек достига като някаква духовност в този свят. Минава 10-20 години верата, може би има гитари от Святия Дух. Започва да има самочувствие, наистина, че верата от много години и там дава спокойствие и мир. Иска да кажа, никога не се успокоявайте. Търсете Господа винаги. Има хора, които живеят в миналото с миналите и с това, което се приближава в миналото. Преди имах това, преди. Ама чакай сега. Сега кой имаш с Бога? Това, което е било преди, това е било за преди. Много пъти казват, преди имах опитности, преди имах изцеление, преди имах добре, това си имало преди. Сега къде си? Така че е важно да устояваме, да продължаваме с Господа. Защото виж, сега Словото Божие така. И всяка ваша грижа, Божите не може, той си казва вас, всяка наша грижа. Не хубаво да се, пред Бог разбира се. Псалом 55:20 казва така. Псалом 55:20. Възложи на Господ твара си и той ще те подпре, не ще допусне се покати правене. Как да възложим? Чрез молитвата. Как да се всяка наша грижа? Чрез молитвата. Виждаме, че тук е на подкане всяко нещо, което има в нашия живот, което иска да предадем на Господа. Това е именно чрез молитвата. Сам Исус се молише. Ако гледам Словото Божие, сам Исус се молише много пъти. Даже когато трябва да избере 20 апостола, цял час се моли. Така че това е нашия пример. Ако той го правише, колко повече тя да го върши това нещо? Значи разберете, молитвата е много важна. И никога трябва да представим напротив. Трябва да се насърчаваме, трябва наистина да се молим това с искрена молитва. Когато е искрена, да не е за пред хората. Ще знам защо. Понякога съм имал моменти, в когато съм се събирал с хора, така, да се моля, и всеки се моля, както днес ще направим сега, и понякога има човек, който се моли, но се моли така, че други да го чуят, едва не да го потупат колко е добър. Вижте, молитвата не трябва да бъде повод за гордост. Молитвата трябва да се говори с Бога. Така как чуеш сърце си, така го направи. Вижте сега Словото Божие. Относно как тя се молим. И когато се молите, не бъдете като лицемерите. Защото те обичат да се молят стоейки по синагогите и погледите на улиците, за да ги виждат човеците. Истина ви казвам, те са получили вече своята награда. А ти, когато се молиш, влез във вътрешна стаечка. Помолиш се на своя отец, който е тайно, и отец си, който вижда в тайно, ще ти въззе наяве. А когато се молите, не говорете излишни думи, както излишниците, защото те мислят, че заради много думи Бог ще ги послушам, заради многото им говорене. И наистина много важно, наистина, и отец, и те не бъдете като тях, защото отец ви знае, още се нуждаете, преди да му се помолите. Така виждаме, че Бог преди цялата картина, но Бог иска неговите са да покажат своята реална нужда от Него. Сега, молитвата е важна, ще кажа защо отново. Чрез молитвата ние казваме, Господи, ние сме Твои. Сега ще баща, ние опаваме на Тебе, ние очакваме от Тебе и всичко в Твоите ръце. Даже понякога, знаете, някой път, когато вас нямам нужда за Господа моля. Ма чакай сега. Ще дам ми пример сега. Ако твоето дете идва при тебе, само да иска пари, ще кажа, че моето дете не му обича. Идва сега, тата или баба, дай ми 5 лева. Даш 5 лева, отива. Забравата, след тази седмица пак идва такса на 10 лева. Сега дома, ако той идва само за пари, ти започва да съмняваш неговата любов. Но ако дойде да пригърне и силно иска да бъде с тебе при тебе, нищо не ти иска, само да бъде до тебе. Колко е по-блажено това. Така че, идайки при Бога, ние не приемем да искаме от Бога. А напротив, да стоим в Неговото присъствие, да прибъдаме, да постоянстваме, да стоим в молитва. Знаете, каква е радост пред Бога. Така че не само да искаме. Зато Словото Божие казва, прибъдете в мене, като лозата и пръчката. Стоейки там, Бог дава това, което е необходимо. Слава да бъде на Господа. И нещо, което е важно. Важно е вярата в Бога. Вижте, вярата е много важна. Сега, ще кажа, че малко, не много. Марк 11 казва така. Марк 11 глава. Исус казва на своите ученици, имайте вяра в Бога. Истина ви казвам, който рече на тая планина, дигни се и хвърли се в морето, не си суми сърцето си, но повярват и от това, което казва се сбъда, ще му стане. Затова ви казвам, всичко, което пускате молитва, вярват, че си го получи и ще избърне. Интересна работа. Говори за планина. Планината, това са проблемите, нашите нужди. Но когато си пред Господа, Бог може да промени всичко. Когато е планина да е, какъвто проблем да е, може да премести. От нас иска да си вяра в Него.
И важно трябва да осъзнаем реално, вижте, кой е Бог, кой си ти. Това е реалността. И някой каза, аз не знам кой съм. Ма ти знаеш първо кой е Бог. Бог е Твореца, Създател на всичко видимо и невидимо. Той е който държи цялата вселена. Той съблява нужда на всички, на цялото творение. И този Бог, ако си го приел, той е твоя баща. Виж, си ставаш Божие дете. Всеки знае своите родители на тази земя. Каза, мама, тати, знае своето състояние, кой е роден. Това са неща на тази земя. Но, идейки при Бога, или че ставим Божии деца. Знаем, че той е нашия баща, ние сме негови деца. Ние сме новородени, наистина очаквани небето. И това е нещо много важно. Исус е този, който каза, ще разведе там. Така че, и важно е, че тя знае, че ние сме взаимоотношения между Бог и нас и като баща и дете. И сега ще да ни пример на кратка една притча. Едно детенце отива, баща му е бил много голям фирмата, шеф на фирма. И тази фирма била на последния етаж на една голяма сграда. И той около себе си имал много голяма охрана. И не пускал никой при него. Обаче момченцето мъничко минава покрай охраната и каза, аз съм при баща ми. И тя му чакай сега, баща ти има на заседание. Не мъничко, той е мой баща. Та се качува с сестра, ушло, влязъл без ръчка и скажа, тати, аз съм при тебе. И баща го прегънал. Тя да има пречка, която да спира детето от баща си да вече. Това, което може да пречи съмнението, неверието, обезсърчаването, маловерието, това са нещата, които могат да пречат на християна да получи това, което има. Помните, в Библията има много моменти, когато чака да подадат, помните, и така, маловерси. Има много моменти, в които Бог казва, че съмнението пречи на човека, когато съмнява. Така че няма да съмняваме. Ще вярваме Господи, знае, че Бог може да прави всичко необходимо. И знаем, че винаги има един, който съм да стъпа за нас. И този един се казва Господ Христос. Словото Божие казва, има един Бог, има един ходатай между Бога и човеците. Това е човекът Христос Исус. И това е много важно да знаеш, че винаги има един, който се стъпа. Сега понякога не са може малки, недостойни. Ама не знам сега Бог дали ще бъде внимание на моя проблем, дали не съм твърде малък. Искам да кажа, вижте, всеки един човек, който е повярвал Бога, който е приел Бога в сърцето си, е Божие дете. И винаги за него има който да ходатайства в небето. Словото Божие казва така, защото има само един Бог и един ходатай между Бога и човеците, човекът Христос Исус. Има ходатай, той е посредник. Бог, човек. Между Бога и човека стои Христос. И когато не дойдем при Бога, макар някакъв път да не си много добре, Исус каза, тати, аз умрях на кръста заради него. Долу е така в този... Сега той умря на кръста всеки от нас и той ходатайства за нас. Слава да бъде. И това е наистина една голяма надежда от нашия живот. Вижте сега, в Формена, втора глава казва така. Дечи са мои. Това и пише да се грешите, но ако се греши някой, и ми ходатай при Отца и се Христа праведния. Виждаме отново за това горе. Така че, сега, искам да кажа само една минута, каква може да бъде пречката за молитвата. Сега ще кажа, защото първо, грехът, ако човек живее в явен грях, не го спряда, не го остава. Това е пречка за молитвата към Бога. А Бог миналата страница казва така, Бог не може да гледа благосклонно на греха. Значи дума, ако някой греши и живее в грях, съзнателно знае, че е грях, но се моли и Бог ти му отговаря, няма да отговори скоро, разбитма. Тя наистина да каже, Господи, това е греха, който върши аз. Моля те, помогни ми. Вижте, в Исаия казва така. Исаия 59 глава, първи 2 стиха. Ето ръката на Господа не се е скъсила, че не може да спасява. Нито ухото му оглушало, че не може да чува. Но вашите беззакония са ви отлъчили от Бога ви. И вашите грехове са скрили лицето му от вас, да не ще да чува. Значи не, че Бог не вижда, не, че Бог не чува. Нашите грехове са причината, поради която Бог може да спре да не иска да чува. Друго, непростителността. Когато имаш наранение взаимоотношение с някой човек и не си му простила, и кажеш, аз знаете защо към тези неща? Има хора, които преживяват много тежки моменти и казват, този човек няма да опростя до края на живота си. Той им направи това. Сигурно имаш достатъчно аргументи и доводи да не опростиш. Но трябва да опростиш. Защото, Словото Божие казва, прощавайте един друг, както Бог Христа простил на вас. Тая е примера. Примерът е такъв. Ако ти прощаваш, и Бог няма да прощава, така казва Словото Божие. Друго, съмнението. Значи първо ще грехът, непростилността, трето е съмнението. Ако човек съмнява, сега моли само съмнява, дали Бог ще му помогне, дали Бог ще даде отговор. Разберете, съмнението е страшно. В Яков 1.5.7 казва така, ако ние се молим и съмняваме,
никой не ще почва от Господа. Така че другото е, което примерно казах, молите като на фарисеите. Когато човек се моли, така че хората го одобряват. Хората да го тупат колко е добър. Тази молитва не върши работа. Молитва трябва да бъде смирение, с кротост, наистина благоговение, с почитание, наистина трябва да знаем, че Бог начува и Бог ще даде отговор пред Неговото време. Нека Бог да благослови. Сега ще имаме време за молитва. Спря, ако